Здравейте ви, Бъксери, аз съм Demon Assassin. Докчо, както не знаете по регистрацията Demon Assassin. Днес ще правим втори епизод на Minecraft Survival. Не съм пипал нищо. Абсолютно нищо. Така. Днес мисля, че ще правиме... Ще разглеждам някаква пещера. Така. Добре. Ще събера дърва и ще паузирам до тогава. Така, събрах доста дърва. Упс. Между другото, много хора ми писаха, че използвам хак. Не, това не е хак. Просто не съм много добър. Не знам повечето неща как се строят. Затова използвам Not Enough Items. И не мога дори да взема. Ето, нищо. Не мога да го взема. Не мога да ги взема. Така че не е хак. Така, време. Стана да тук. Важните. Ще го взема. Да, събрах малко храна. Така. Пък и карот. Карот. Как се казва? Тръгваме на пътешествие. Мисля, че тук... не има лава. Бамбук. Най-умрано нещо за мен в Майнкрафт. След малко. Това защото много трудно се намира. И не знам защо ми лага. Лаги ми! Прайс. Така... Fuck you. Правих си стул. Ще е странно. Допреди малко играхме с Paragon Zaco и Yu-Gi-Oh! И не знаех дали да продължа да играем. Играя. И добре. Малко тъпо. Обаче на него му спря интернета! Уихи! И затова... Кози! Не ми викай не, бе. Много. Добре, много друг. Няма ли кожа ми дадеш, бе? Бати на халитета. Кожа. Кожа. Да, използвам и Рейминima. И... Optifine. Който докато снимам явно ми лагва. Когато игра ми лагва малко, докато снимам. Последната коза, която ще убиеме. Което ще убиеме. Коза. Последната крава, която ще убиеме. Така. Добре, няма много пещери, което е малко тъпо. И още по-тъпо направихме си сейв. Това. Добре, ще паузирам докато намерим пещера. Добре, върнах се. Намерих. Не знам. Фук. Добре, намерих пещера. Ама гавати нещото. Какво нещо? Някаква картечница вградена с някакви метални неща. Кой чаптър си? Кой чаптър си? А да, между другото, той трябва да видя като го мина това. Call of Juarez.
Той играе Call of Juarez, казвам между другото. Да не си мислите за какво си говорим тези топаци. Говорят или неща. Оха, хубава пещера. Ма, тя и ти сега снимаш ли? Да, снимам! А, Няколко пъти ти казвам. бях средоточен. Да, намерих и тиква. Тиква. Киле, Добре. фук. Фък отново е при мен. Поне не умряхме. Да го убия Ще той. имам фейл. Ако умра. Няма да умирам. Не ме съдете, че го пуснах на писал, не искам да умирам. Добре, взем динамит. Трябва ли да се приближа? Вуна на хил. Ще си осветя тук. Сега ще се пусна на изи ще се пусна. Преди малко ще го мърва скелет. Айра. Имам зомбита. Още зомбита. Така може би след малко ще е края на типа. Намерихме лава. Лава. Намерихме и злато. Добре, това ще е края на типа. И довиждане.